Здравейте, приятели! Продължавам с моите разсъждения за проблемите на съдебна система и нередностите, които виждам аз самата. Позволявам си да го направя, защото ми се струва, че всички говорят само за корупцията и винаги говорят много общо. Някакси не можем конкретно да разнищим нещата, да ги погледнем отвътре и ако можем да ги коригираме. Разбира се, че проблема с корупцията го има, но аз не мисля, че той е единствен и дори не мисля, че е най-големия. Някакси все едно всички обикаляме и обикалят с някакви куфарчета нагоре-надолу. Не мисля, че е така. Европа също в докладите си, като гледам и тя говори само за корупцията, аз считам, че проблемите са доста по-различни, по-дълбоки. Един от най-големите проблеми, който аз ненавиждам, това е страха в съдебната система, нашия страх от нея, страха, който е насъден вътре. Следващия проблем, разбира се, е шуробаджанащината и още много проблеми, които ще се опитам постепенно да засегна. Сега, разбира се, да започнем малко по-отдалеч. За това, което днес искам да ви обърна внимание, а именно, че според мен съдебната система е много изостанала от технологиите. Дори точната дума не и технологиите, имам предвид по отношение на протоколите от съдебни заседания и това, че ние адвокатите нямаме право, нямаме възможност да виждаме, когато се формира протокол от секретаря, какво точно пише в него. Преди 3 години имах дела в районен съд Гоце Делчев и тогава за първ път видях, че в този малък град адвокатите пред тях имат монитори и виждат какво се пише в протокола. Аз говоря за Пловдивския съд. Не казвам, че това е най-лошия съд в България, но пък не мога да кажа, че е и най-добрия. Аз поделям своя опит, защото ние пътуваме, явяваме се и на други места. Това, което видях с това, че адвокатите имат възможност да виждат какво се пише от секретаря на състава, ми се струва изключително полезно и нещо, което може много лесно да се въведе. Защото, например, в Пловдив има около 10 съдебни зали. Колко ще струва да ни се сложи по един монитор, за да виждаме? Дори, доколкото аз знам, в Турция, която за съжаление не е най-добрият пример за демокрация, особено в съдебната им система, но аз, доколкото знам, всичките адвокати имат достъп до и виждат протокола на мониторите, могат непосредствено и веднага да коригират, ако нещо не е записано, да направят искане в тази насока и след края на заседанието протокола може да бъде принтиран. Аз считам, че това трябва да се въведе и при нас задължително, защото аз не вярвам, че всичко се пише в протокола. Смея да го заявя, тъй като аз в средното си образование съм завършила икономическия техникум в град Пловдив и владея пръстна система на машинопис на 3 езика, както и стенография. Аз виждам, че някои от секретарите на съда не успяват да запишат всичко, което чуват. И виждам техните погледи, понякога дори за съжаление на страх. Те не смеят да попитат какво е казано и си позволяват каквото хванат от тук, от там да записват. Извинявайте, някой път имаме заседание по 1 час и после като видим протокола, той е толкова стилизиран, всяка дума, особено при разпитите на свидетелите, е важна. Как аз да се домогвам да докажа някаква моя цел, като не виждам какво пише в протокола? След това ние имаме едноседмичен срок протокола да го коригираме от момента, в който ни бъде предоставен. Но секретарите в продължение на 3 или 4 дни го държат горе, какво го правят. И чак тогава ние трябва, ако искаме да се допълни протокола, има една специална процедура, помниш ли какво казах, помниш ли какво не казах и ми се струва безмислено. Дори когато се насрочват заседанията, дори да има малко по-големи паузи между едното и другото, протокола непосредствено пред нас да се оформи и дори да може да се принтира на страните. Какво лошо има в това? Ето аз съм конкретна, предлагам това нещо и считам, че доста ще се подобрят нещата, поне в тази насока. Благодаря ви.